Константина Живова е телевизионен водещ, инфлуенсър, писател, художник, но преди всичко тя е запомнящ се човек. Не заради телевизионните си изяви, а заради начина, по който присъства в публичното пространство. Преминава през живота, работи много и сбъдва всичките си мечти. През 2015 година тя написа любовният роман «Завинаги». След това започна да рисува под псевдонима Инли. Вече има зад гърба си 1500 нарисувани картини, 4 самостоятелни изложби, които реализира в България, а вече и предстоят изложби в чужбина – в Испания, Италия, Австрия и Франция. Автор е и на 2 детски книжки за малката мечтателка, нейната усмивка е заразителна, а лицето й носи светлина и вдъхновение. Кой е най-голямият ти страх? От самолети. Е, това ми е, не знам. Ако мога Боже. Да се телепортирам, страхувам се много да летя и не знам, сега предстои ми, както си говорихме, по-честичко. Не знам, ще трябва нещо капките да се... Капките на доктор Бах бих ти ги препоръчала. Добре. Тук, да. Добре. Помагат, не? Това е много сериозен съвет. Важно ли е за тебе първото впечатление? Аз съм Скорпион и искам да ти кажа, че никога преценката не бъркам. Да. Днес включително само за кратко се включвам и довършвам изречението. Кузман ми разказваше за човека, с който му предстои да работи, но не го познава. И, нали, да. Нормално, когато първи впечатление не знаеш дали да се довериш на този човек, викам, покажи ми само снимката. И той ми я показва. Аз усещам човека само като го погледна, разбираш ли? Знам дали е окей, дали е такъв, който би те прецакал за нещо, нали? В смисъл, не знам, не мога да ти го обясна, но усещам хора. Е, това е интуицията, която, за съжаление, много хора не я чуват просто. Да. Не знам защо. Вярваш ли в конспиративни теории в НЛО? Не. Едно време, като бях много малка, тогава телевизията в Монтана се развиваше и баща ми като кинаджия беше главният оператор на телевизията и ходеха по нощите да гонат НЛО. Това си го спомням. Е, да, ама мисля, че пък сме само ние в тази цяла необядна вселена. Според мен има и други. Със сигурност там, може някъде. Би има, но са много далече. И... Да, не ни докато посещават. Дойдат, ние... Да. Какво е луксът според теб? Луксът, според мен, е да можеш, зависи в какво е естество го гледаш, но луксът е да можеш да си позволиш да правиш каквото си искаш, когато си поискаш и както си това искаш. Това е чистия лукс, аз така мисля. Кога плака за последно и за какво? Ау, гледай как не съм се замислила. Много е готино това с въпросите. Ами, за съжаление, може би на погребението на дядо ми, който почина преди година, може би тогава за последно плаках. Загубата на близките, за съжаление, порастваме, да. И така, няма как, неизбежно е. Но пък остават хубавите спомени, това, което си казахме. Да. То така е устроен живота просто. Да. Родителите си заминават преди децата, поне така е нормално. Коя е последната книга, която прочете? Ти четеш много? Нямам вече време, иначе много обичам. Препрочитам по-скоро в момента, защото там можеш да научиш много неща. Робин Шарма, нещо, което и за здравна телевизия е много полезно, защото той е уникат, според мен, в 21 век като съвременник. Робин Шарма дава уникални, интересни, полезни съвети как да си успешен в всякакво естество в живота. Така че препоръчвам неговите книги. Той е написал Монахът, който продаде своето Ферари. Манифест на всекидневният герой е книгата, която много ме впечатли, неговата книга. Ти му следваш съветите и виж, явно има наистина... Клуб 5 сутринта, ставаш в 5 и си успешен. Ох, това съставането не мога работим, така. Работим, докато всички спят. Млъкни. Ами нямаше да буда с аларма. Последният въпрос. Мото да виси или цитат, който следваш? Може да нямаш, крайна сметка, не е задължително. Да, може би не, но пък се сещам за един, който като дете само него цитирах, защото едно време давах интервюто като тинейджърка. Разбира се, нали всеки намира, когато търси, губи, когато се страхува и страда, когато мълчи.